флайт ли е? Да, бе. Абе, от Левски се обажда, бе. И за резервацията... Какво за резервацията? Ами... Той бащека нещо не е добре. И Мотонев подаде оставка. И аз се обаждам. Какво се обаждаш, бе? Ами нещо се осрахме и резервацията отпада. Какво сте се усрали, бе, бе? Еми, със Славия нещо едно на едно стара и се усрахме и не знам, трябва да идваме. Ти лут ли си, ние сме надули 1000 сини балона, бе, побъркали се, идвайте всички тук веднага, бе. Ами, нещо няма да стане, братле. Ако може за до година, евентуално, уж било сигурно, ама не знам. Ало, нещо не се чува, бе. Ало.